от форума и какво очаквате с президента да обсъдите? Ами вижте, съчетахме едновременно и първата среща на Каспийския басейн, на държавите, които са около Каспийско море, с междуправителствената комисия, която Петя Аврамова оглавява, за да може с едно идване да минаме и двете събития. Защо това ни е важно? Виждате, тук е вторият човек с мен в Туркменистан. Те се развиват бързо, но знаете, че има Каспийско море, екологична оценка, да не може да мина газопровод. Петролопровод може, но газопровод не. В същото време те са, мисля, в тройката с най-големите газови находища. Даже от газта правят бензин в момента екологично чист. Целта е нашия газов къв Балкан да намерим и утре на среща с премиера Медведев. Това ще говорим. Дали, тъй като всички тръби от Туркменистан минават през Русия към днешна дата, дали не може да се направят слапави сделки, защото вече имаме компании за по 120-30 милиона лева, които са сключили в строителството сделки тук в Туркменистан. С техния президент сме им гарант. Други компании днеска ще сключат за без, как се наричаше, без да копаят, без изкупни технологии строителство. Голям интерес има в машиностроенето към нас, но най-вече ми е интересно дали не може да захраним газовия хъб Балкан. Това може да стане само с съвместно с руската страна. Какво очаквате от разговорите с руските? Утре като минат, пак ще ме питате. Така че какво очакваме, ще видим утре. След обед с президента ще се видим. Ще имаме съвместно разширено заседание с министрите, съответно и с бизнес делегацията. Навлизат български компании. Има вече подписани договори. Мисля, че ще се престрашат и други, защото действително има гаранции за техния бизнес. По-скоро ние искаме да инвестираме тук в България. Моля? Ние вече толкова много инвестиции имаме, че нямаме работници да ги привличаме. Проблема в България е с работната ръка в момента. А и това, което чакаме и с Корея, и с Германия, защото виждате, че продължаваме и за Volkswagen, и за Hyundai. Сега мисля, че септември месец, ако успеем с Южна Корея да подпишем договора, кой се готви, той също ще е за 1,5 милиарда долара. Въпросът е как да осигурим работна ръка в момента. Благодаря.